Емре ни дойде на гости. Виждам. И да ви видя и по работа. Как сте? Нямаше нужда. Знаеш, винаги може да се обадиш по телефона. Ами аз ще тръгвам. Гостите не бива да се застояват. Добре, довиждане. Утре заминавам със самолета в 16 часа. Добре ще е да дойдеш. Так му няма да пътуваш сама. Довиждане. Той какво прави тук? Какво говориш, Боран? Села, този човек каква работа има в моя дом? Защо крещиш? Нали чу? Дойде да ни види. Също и да поговорим по работа. Какво толкова? Какво толкова?